Обясни как да влезе. Добре, ма мулти... По-и си. Абе! Така! The fuck? Какво става? Ма не е голям, много е мъничка даже. Getting wood. Може. Казах ти, че мастурбира. Казах ти, че мастурбира. На папи. Не влизай вътре, не влизай. Не, уби прасета, защо? Знам. Просто реших да го убия. Пак умирам от глад. Как Мисля, да че разбера, трябва че да съм гладна? Има едни... Виж, пиленце! Не ги убивай. Не ги Защо? убивай. Защото ще ги развърждаме после. Добре, може да го взема. Как да го взема? Не можеш да го вземеш. Не е твое да го вземеш. Защо си мислиш, че всичко, което видиш, ти принадлежи? Защото аз не съм Ти жена е, да я знам. Да, между другото. Абе, сби да убиваш прасета! да го убия. Вземи прасета, да бера! Тя се оказва садист. Не, бед, но. Прасетата са за самозадоволяване, не за убиване. После няма... This is my wife, don't kill her. Ама аз не... Сенпай ми изнурява с свиня. Масачен. Аз съм по-скъл от свиня. Масачен. Масачен не сме удари. Няма зами. Бълката е направил печка. Защо? Що ти спека пържели? А искам и аз, може Пешки Иван, човек. Погледни към мен. Look at me. Don't panic. Спри да ме закопаваш. Тъп масаджерист. Чакайте. Бягате! Оплаших го спокойно. Аргай. Стигате! А защо се прави само една врата тук? Защо не мога да се кача? Готово, аз направих. Не мога да се Върни се. кача. Чакай. Да бе, добре, се казва. Скочи. Трябва... Накрая дай пак. Не мога. Виж, на последното блокче трябва да се сили. Ма скачаш много радо! Ами аз не виждам. Вече сме сами. Ела Бак тук. си майка. Браво. Яде. Ще го убия. Аз якото. Не я биде. Понякога трябва. Масадженист. Понякога трябва. Садомазо. Да, добре, ела да вътре ще те науча как да направиш печка. Добре. Вътре дете топло. Do you wanna make a furnace? Стига достатъчно загорява. Doesn't Опа, have to be готово. a furnace. Сега нож. Има малко decency! Чакай, гледай. Чакай! Сега направи ли печка? Ама, служи... така. Много интересни звуци. Много загорях от тая печка. Пак ти връстика, човек. Коментара ти. Да, добре. Така. О, не, нещо излиза от земята, ужас. Така се раждат клайдове, между другото, от земята излизат. Окей, супер. Всички тя не знае текста. Паднах при това. Това звучи много интересно. Да, И наистина. двамата издавате много интересни звуци. Добре. Фърфи, може ли да се включиш в звукоиздаването? Смисъл. Ето Хикс е 0. Хикс е 0 и сега. Как ми го върна през дупката? Аз да кажа, Сенпай!
Влязох ти в... Чакай, стой така. Легни, прави се, че спиш. Не мога да легна, аз... Какво? Не, умирам! Няма поверете какво стана. Кое буквално... What the fuck, даже знам как... What? Между другото, ние буквално в нашия блок имахме дупки на покрива и там влизаха и умираха гълъби, от тях се спалмваха хлебарки. И ние буквално... Точно като в StarCraft. Имаме буквално един портал в банята до една тръбла, където минават тръбите и оттам се спалмваха всякакви адски изчадия, които бяха по-големи от палците на краката ми буквално. И в тази днеска запуши тази дупка, аз всяка вечер водих поне по 2 бос файта с моя чехъл и с там още някакви глупости и с душа, слушалката на душа ги пръскам с врява вода да ги бълвам. Причат ми на риболова. Намерих кокошката! Браво, бе! Най-после! Оле, няма да си представиш къде намерих тази кокошка. Къде? Ай, fucking crazy, сега тогава това. Искаш храна? Да. Чай. На. Eat the chicken. I want to see you eat the chicken. I want to see you eat the chicken. Какво правиш сега? Искам да влезеш в тази дупка. Няма да вляза в теб. Защо никой ми няма доверие? Искам да влезеш в тази дупка. What's up? Нищо, унищожавам неща. Що? Защото са каблстоун. Имам 15 милиарда. Какво стана? Прощайте. Ти ли? Аз затворих, да. Cause you're stupid. Ало, коти. Да. Сори, исках да прътна и да си заглуша микрофона. Ама не оцелих микрофона. Ау, крипър. Клайд, не се хващай, моля те, за риба е това. Демек. Лайд, махни се от... Иска да правя звук на приокъде. Give me back the egg, and I won't kill you. Give me the egg. Единият ми вентилатор средния ми се случва от време на време да прави такъв по-различен шум. В смисъл, не че нещо... Да чувам някакви много странни неща. Как разбираш, че от средния вентилатор точно? Чакай. Мисля, че някой мастурбира. What? В Майнкрафт до мене. Мисля, че някой зомби мастурбира. Аз мисля, че си разбрал, че мастурбира. Той добре е параноичен, че някой мастурбира за него. Вау. Света се променя някакси. Найс косплейнг, Саша. Докъде стигнахме?